добро утро и добре дошли на второто шероджийско състезание на язовир Батак, проведено от нашето сдружение. Силно се надяваме това да стане една традиция и всяка година да се събират все повече и все повече отбори да подкрепят тези наши инициативи. Искам първо да ви благодаря, че благодарение на вас се събрава сумата от 6600 лева, която ще ни помогне да направим много хубаво заявяване на водема. И покрай вас още доста хора се запалиха и дариха още сумите. Сумата горе-долу нарасна на около 10 000 лева. И чакаме всеки момент да осигурят заребител, да направим заребяване на язовира. Сега в момента по реда на плащането ще стеглим жребий за поредност. След жребия за поредност стеглим жребий за сектора. Преди жребия искам да изкоментираме няколко основни неща по време на състезанието. Както всички знаят, предполагам, спомба и катапулта отпадат на 100%. Значи тяхното използване е забранено. Причините са много, мисля, че на всеки ще помогне това нещо. Друг въпрос, който искам да изкоментираме, това е газенето. Газенето ще е само единствено прикепване на риба, дай Боже да има риби, и ще е до кръста. Кантарите ще са два, сутрин и вечер. Един ще е в 8 сутринта, другия ще почва 6 часа вечерта. Риба над 10 кг или амур, без значение какъв е, се теглят на момента. Звъните на мен, ще се публикувам телефона в групата, ако някой няма. Обажда се да ми теглим. Играят риба, шаран и амур от килограм нагоре. Другото, което няколко има някакви въпроси относно тези правила. Мърника. 17. Стъпваме към жребия за секторите. Лисиците. Само гледам се. Пак казвам, от първи до трети сектор се стъпва под нас. От 5 до 15 са до контрастената и от 17 до 33 са оттатък. Пожелаваме успех на всички отбори и апелираме за стриктно спазване на правилата за закона за рибарство и аквакултура. Първа риба за момчетата от Каротим климатиците. Това е тяхния капитан Жорката. Жорка, как се чувстваш след първата риба? Идеално се чувствам. Към 6 часа някъде си удари един хубав рън. Засякахме се, изкарахме се една красива риба. Това беше първа риба за състезанието. Надяваме се тази нощ отборите да имат страхотен риболов, да има изкарани риби. За сега това е единична риба. Тая нощ най-вероятно рибите ще влезнат в залива и сутринта на сутрешния кантар пожелаваме успех на всички отбори да имат пълни карпсакове. Успех! Ден втори на състезанието на язовир Батак Carp Competition 2025. Намираме се в сектор номер 8, Тим Гешеви.
първа риба, шаран, обидален, 7 кг или 5 грама излезе точно на кантара. Както казах, това е първа за риба за отбора. Имаше малък инцидент тук в сектора, счупен кеп. Въпреки всичко, рибата беше изкарана успешно и искам да ви представя двамата малки рибари и тяхния татко. Те са едни от най-върлите рибари тук на язовира. Чакаха с нетърпение състезанието. Харесва ли ви състезанието? Да, как? До година ще играете ли бак, ако има? Да, ще играем, но задължително. Задължително? Да. Ще бъдем още по-подготвени, нали така? Няма да има чупане на кепове, нищо. А как изкарахте рибата? Няколко думи ще ли кажете ли? Хубаво ли взе? Тя взе на рън, след това тата я засече, после аз влезна с кепа. Тя беше влезнала, а той се щупи, пак излезе рибата. И кепнахте и Да. изкарахте. Хубава риба, 7 кг. Хубава риба, 7 кг. Няколко думи за състезанието. Харесва ли? Да, супер е състезание. Това е Добре се получава, състезанието е просто супер, недоглед. Това е един отбор местен, който от миналогодишно състезание страшно много се запали по състезателен риболов, дивия състезателен риболов. И малките рибарчета са първо за каузата хвани риба, подари живот, за което ги аплодираме силно. Те са бъдещето, нали? Нека всеки човек вземе пример от тези два малки се потяга. Нещо за финал? Очаквайте още риби. Скоро. Ще има ли още риба? Ще има. Обещавате? Очаквайте. Може и първо място да вземе. Нищо да се знае. Желавам ви Здраве. добро сърце. Нека да се поставите добре и да вземете нещата. Намираме се в сектор номер 9, отбор от Свиленград, Пуил Карп Тим, Теменушка и Васко. Искахме от тях да чуем няколко думи, те са за втора поредна година участници на нашето състезание. Искахме от тях да чуем няколко думи относно впечатлението за състезанието, за водоема, за риболова. Как мислите, справихме ли с организацията на състезанието? Как се чувствате до момента? Много добре. Втора поредна година сме тук. До година отново ще присъстваме, нали, пак го организирате. Страхотна организация, много емоции, много адреналин и в съчетание с хубавата природа. Просто няма как да се пропусне да участваме пак. А за сега риболова при вас как е? Тази вечер ще е удара. Силната. Ние така пускаме винаги на всяко състезание първо другите и накрая избухваме. A few Значи moments да ви later. очакваме пак. О, задължително. Просто Организацията ви харесва? всичко е изпипано, да. Ами, това беше от сектор номер 8. Пожелавам им тази вечер, номер 9 няма се, пожелавам им тази вечер успехи, да изкарат една трофейна риба и да влезнат в класиране и до година ги очакваме отново. Благодарим много. Всичко. За нови срещи. Намираме се в сектор номер 14, отбор Макарата, пазарджишки отбор. В момента току-що изтеглихме едно шаранче, кило 680 грама, с което са временни водачи в класирането в момента на състезанието. Момчета, няколко думи, как протича според вас състезанието? Добре протича за сега състезанието, в наша полза най-вече. Имаме удари, Имаме имаме удари. и риби, но за жалост са ни малки рибите. Но и това го има в играта. Сега, ако имаме късмет до края на състезанието да хванем някаква трофейна риба,
организацията? Как ви Организацията е на ниво. Да. Супер. Най-доброто състезание Не на България. можем да се оплачем по никакъв повод от организацията. Най-добрата организация в България. Абсолютно. Да, абсолютно. Абсолютно най-добрата Специално организация. Лодив водоем. Не знам дали всеки знае, трудно е да се организира такова състезание. Миналата година присъствахме, не сполучихме с сектор, с време. Тази година за сега сме доволни. И се надяваме до година пак. Година, живи и здрави. Живи и здрави. Мислим да Пак организираме да още едно. Мога да ви пожелая успех и тази вечер, нали, да имате трофейни риби и да се поздравите с победа в състезанието. Благодарим. Благодарим. Намираме се сектор номер 18, Ташев Тейкъл Тим. И много уважавани от всички нас господин Антон Ташев. Той е един от спонсорите на мероприятието, многото спонсори на мероприятието. Уважаеми господин Ташев, няколко думи за състезанието. Състезанието всичко е нормално, нямаше нещо с силен риболов. Ветъра малко не изигра, времето беше супер, нямахме вятър, нормалния вятър, който се очакваше да го има на язовир Батак като цяло. Редовния си вятър, малка роля не изигра, нямаше. Всичко е нормално, хората са хепи, нищо друго не мога да ви кажа, всичко е точно и до година живи и здрави пак ще Относно организацията, Относно организацията всичко е топ. Аз бих казал, че организацията е на топ ниво. вие имате така доста състезания, някъде около 6-7, доколкото знам през живота си. Виждали сте по-добра организация? Не, аз мисля, че всичко е под контрол, всичко е топ направено, организацията е окей. До година живота и здраве се надяваме, че се хванат повече риби, но има още няколко часа Да. риболов, така че въдиците готвят. Нищо не се знае. Някой му излезе късмета и да обърнем играта. Пожелавам и ви успех. Успех на всички и до година пак. Браво. 13,470. Майко с 100 грама. Добре дошли на награждаването на язовир Батак Car Competition 2025 година. Искаме да благодарим на всички отбори, които в продължение на 72 часа проведаха едно трудно и интересно състезание. И да благодарим на всички, които изчакаха до последно за награждаването, да уважим победителите. Няколко думи за състезанието. Лично на нас като организатори ни отне близо 3-месечен труд да се опитаме да постигнем нещо и мисля, че до някаква степен се справихме. Доста хора около нас също ни помогнаха това събитие да се случи. Искам набързо да изчита хората, които помогнаха да се осигурят награди за абсолютно всички отбори. Това са Турмал Рикард Тейкъл, Бетъл Байц, Арфин Лайн, Яни Маркър, Ташев Тейкъл, VLC Кар България, GMS Кар и Кар Фишинг БГ. От община Ракитова ни помогнаха с почистването, а човека, който направи цялостно видео за снимане на събитието е Светло и неговия портал Почувствай България, за което сме много благодарни. Абсолютно 100% от подкрепа имаме и за бъдеще, стига да искаме да организираме такива събития, от нас зависи.
Надявам се, че състезанието ви е харесало, въпреки че имаше и малко сложни ситуации, но за бъдеще ще гледаме да ги избегнем. Като цяло, уловиха се 15 броя риби с общо тегло 66-580 грама. Така, 25 отбора са капо и сме ги класирани на почетното 7-о место. За всеки един отбор има предвидена предметна награда от нашите спонсори и искам така набързо да ги чета тези, които са тук, да си получат по един спомен от това състезание. На 6-то място един брой риба, шаран, килограм 605 грама, Карп Тим Берковица. На 5-то място Карп Тим Диматинците, 2 броя риби, 10 кг точно тегло. Благодаря. На 4-то място 6 броя риби, общо тегло 10 кг 755 грама, отбор Макарата. Малко ми трябваше. Шанс. Стигнахме и почетните 3 места. На 3-то место един от местните отбори, които дадаха страшно много труд момчетата, да продаваха и 3 дена. Правиха се достатъчно, нямаха късмета да стигнат по-нагоре. На 3-то место Карп Тим Аляска, 3 броя риби, 13 кг 235 грама. Поздравление, проектът са перфектно. Една купичка. Заповядай, баче. И предметни награди. Как ще си ги делите? Само да не се сби. Не страшно. Заповядай. Благодаря. Благодаря. Ще ги правим после. Призорите тук ще влиза къде да стигнат. На второ место един брой риба, 13 кг 480 грама, Уил Карп Тим. Първо на дамата, заповядайте. Заповядай, бачи. Благодарим за участието. За мен топците. Има ли къде ги взема? На първо место 2 броя риби, шаран, с общо тегло 17 кг 505 грама, Карп Тим Гешеви. Чакай! Много бързо! Заповядай, момчета! Заповядай на теб! Браво! Най-голяма риба. Шаран. 13 кг 480 грама, Уил Карп Тим.
Спечелихте се с... Благодарим. В бъдеще се големи риби да хващате. Благодарим. Искам да извикам 5 дечица, които бяха фото до всички нас по цялото време на състезанието и се надявам в бъдеще тези дечица все по... да са все по-интензирани и да присъстват на такива мероприятия, защото те са бъдещи. Искам да извикам Дани, Жоро Гешеви, Мишо Бозев, Жорко Чепилов, Алекс Хаджиев. Тогава не говорите тези алтернации. Заповядай, моите очи. Заповядай. Алексчо, Алексчо беше част от съдийския екип. Йорко, заповядай баче. И за малкия Мишо. Заповядай. Общо взето, искаме още един път да изкажем огромни благодарности на всички. Благодарение на вас, това събитие се случи и стана реалност. За до година все още нямаме идея дали ще се случи третия формат на състезанието. Ще направим всичко възможно, не зависи само от нас. Още един път благодарим на всички, ще ви помолим за една обща снимка тук до нас с призорите и пожелавам на всички здраве и лек път.